Давай, Шпарлок! О, не! Това е Шпарлок! Стефчо! Някой трябва да ни спаси! Стефчо! Шпарлок ще ни спаси! Стефане! Използвай магията си! Здравей! Как беше в училище днес? Добре, виж магическото наметало на Шпарлок! Стефчо, каква е тази играчка? Това е Шпарлок! Магиосникът войн! Брей, магиосник, войн! Един приятел ми го подари. Всички ще гледат филма. Искам и аз. Един приятел ти го е подарил. Изглеждаш ми много развълнуван. Защо не дойдеш в кухнята да си изпиеш млякото? Тази играчка магическа ли е? Стефчо, кой обича магиите? Йехова или Сатана? Сатана. Точно така. Магиите са нещо лошо. Затова Йехова ги мрази. Наистина ли искаш да си играеш с нещо, което Йехова мрази? За кого учихме на семейното поклонение? Кои са тези? Адам и Ева. Да. Те били ли послушни? Не, те не били послушни и Йехова бил много тъжен. Ами как ще се почувства Йехова, ако ти също не си му послушен и си играеш с играчки, които той не харесва? Ще се радва ли или ще е тъжен? Ще е тъжен. Да. Искаш ли Йехова да е тъжен? Не. Не искам Йехова да е тъжен заради мене. Разбира се, Стефчо. И аз не искам това. Какво тогава трябва да направиш с тази играчка? Стефчо, толкова се гордея с теб. Миличък, ти много зарадва мама. И кой още се радва? Йехова? Да. Йехова много те обича, защото си му послушен. Ей, знаеш ли какво? Какво? Кара ми се колело! Е! Ами хайде!